Ще ни позволи да си поемем глътка въздух за последващото застудяване. Това е положението, уважаеми зрители. Зима е все пак. А сега, варненски ученик с златен медал от Световната олимпиада по математика. Това е една наистина великолепна новина, която ни направи горди през изминалия ден, когато научихме за нея. Осмокласникът Дамян Накев се пребори с жестока конкуренция от цял свят, забележете. Изпечели престижното отличие на олимпиадата в столицата на Малайзия, Куала-Лумпур. Освен него, с медали у нас се прибраха още петима български ученици. Още разказва Емил Дамянов. Дамян Накев е едва 8-ми клас, но вече се нарежда сред световните шампиони по математика. В столицата на Малайзия, възпитаникът на математическата гимназия във Варна среща жестока конкуренция по време на Световната математическа олимпиада. Имаше около 300 човека общо. Може би от цял свят? Имаше основно азиатски държави, като Мянмар, Хонг-Конг, Тайланд, Индонезия, Малайзия. Въпреки конкуренцията обаче, успехът за самия Дамян не е изненада. Като видях задачите, знаех, че със сигурност ще имам медал, защото сториха са трудни, но трудните задачи, наистина трудните, не бяха много. Голяма част от успеха си ученикът дължи и на своя преподавател. Дамян е един любопитен ученик, който се опитва да разбере много напред и материал, и задълбоченост. Освен това, Дамян е един инициативен ученик. Има нещо много хубаво за Дамян. Той се опитва да въвлече и съучениците си с него, да ги мотивира. Той има нужда и другите да станат като него, да решават много повече задачи. А родителите на осмокласника не скриха емоциите си. Изключително горда. Аз знам какво може той и знам, че може да се справи, но въпреки всичко, когато го видиш и когато го усетиш, е съвсем различно. Гордост. Определено голяма гордост. Успехът на Дамян бързо придоби популярност в социалните мрежи, а за напред той си поставя още по-амбициозни задачи. Да не спирам, да следващата година състезанието ще е в Тайпе, Тайван и смятам и на него да отида. За твоя ден, Емил Дамянов. Браво на Дамян!